И здравейте хора, аз Нидо и днес ще играя Survival, моето оцеляване самостоятелно. Както знаете, ако сте гледали миналия епизод, умрях по най-смешния начин в Недъра, защото супер много ми лаги. И искам да ви покажа даже, като влязах в него. И затова мисля, много там моите приятели, дето ми гледат клиповете, ми казаха да се ги читна обратно, защото аз, нали, нямам вина, че ми лаги толкова. Самия лаптоп е виновен, не съм аз. Така. Чакайте. Не, живей. Моля те, казах. Добре, пак ще влезем. Видях, че лаги като лайно. И дори влязах в лавата заради този лаг. Чакайте сега. Значи репортни пак. И отзаде ми отпреди има лава. А не, отзаде май аз се спрях. А, да, спрял съм я. Не. Правя се и лага. Добре, в миналия епизод моите видите. Даже вижда се колко много ми лаги. Храната ми къде отишла, бе? Но. Трябва да запуша. Добре, радвам се, че вече не ми лаги. Много даже. За това може в този епизод да отида да взема Голстоун. И там мисля, че беше. Ако намеря и тако с... Чай, че сега аз къде умрях. Там умрях, да. Ето тук даже Каблстоуна се вижда. И там долу влязах в лавата и умрях. Добре, ще си взема сега... Не знам с какво се чупи Голстоуна, мисля, че с ръка. Ще си взема блокчета. Ще отида до някой от ЕТС и... ще обяра. Добре. Изгубях си 2 паржоли, не че бяха нещо. 2 паржоли бяха работа. Сигурно имам аз 10. Кога стана вечер, бе? Добре. Мале, май не мога да спа заради уния. Чието точно до моста, ако гръмнат. Трябва че за материали имам само 7 диаманта. Не че съм малко, да я се радвам, че имам изобщо толкова злато. Имам айрон много малко, заради това, че се чупя щита. Вижте хора, те и се прави щит, нали? Чакайте, сега ще ви покажа едно айрон и... Опа. Чакайте, го взема и... Опа, сега ще чуч малко шум. Добре, и... Чакайте. 3. Такос. Ето, гледаче ли? И да не ете и много начин не знам как трябва да се направи. Вижда, че нещо се е бъгнало и не ще ми стане това. Щита, ще ви покажа и другия начин, който мисля, че е, защото аз много гледах в YouTube. Супер много. Вижте, тук няма. Гледайте, продължайте да гледате. Ейте и примерно да и... Не съм сигурен. Няма. Така. Ако и те и няма. И не знам защо не ще става. Мисля да се чит на един щит и да махна тези материали. И 100% ще го направя, защото искам се такова. Забравях как се казва. Не ме интересува, но се радвам, че... Щит. Много се радвам, че вече ми е изправил да ми лаги в Недъра. Наистина доста се радвам, защото мрази да ми лаги. Да изхвърлим този материал. Готово. Този крипър искам да се махне. Дайте бързо да избягам. Да си вземем храна. Само 2 ли, бе? Аз мисля, че са 10. Що не ги взерах, бе? Да, явно съм, като съм умрял в лавата, съм ги взел. Тогава са били в мен. И ще трябва пак да убия малко прасета, но до селото има много прасета. И няма да има смисъл изобщо. Имам един емералд, мисля, че бяха повече. Ето ги, другите 4 са. Много интересно, толкова много емералди на 50 блока, примерно, разстояние. Толкова с някъде бяха.
Изобщо не съм очаквал, че ще има. Добре, бъгна се мишката. Да направим това дето искам. Кой беше? Да. Едно. Да си вземем щита. Ако не се е правило някой да ми пише в коментарите как се прави и аз ще махна веднага този щит и ще се направя. Които и материали да се иска. Ама аз мисля, че ще се прави. Понеже... Или пък ако е със същите материали. Къде ще са, бе? Ако е със същите материали, изобщо няма смисъл да ми казвате. Защото не съм използвал нищо друго. Са трябва да го пиша ли, бе? Тук се трябва да излезе вече. Ето го. Добре. Да махнем това и да започваме да учим до недъра. Имаме си пак щиток. Щитиок. Пазиме, бе, щитиок. Ей, трябваше да взема оръжие. Уф, забравях. Може да чуете само малко по-стъпно. Просто... Лаге. О, прави се. Просто съм много далече от лаптопа. О, не. И не знам каква е причината да съм далече от лаптопа. Просто много съм далече от него. Там може да отида, но няма смисъл. Тук наблизо трябва да има. Освен и там горе. Че не искам да падна в лава случайно. И храна трябва да взема. Абсолютно изобщо изключа. И там има. Я да видим. Не знам как ще ходя да там. Ама ще им и там. Дано да не лаги пак. Лаги не ме интересува, че идвам с чудително в себе си. Кар че аз нямам нищо. Добре, за сега не лаги. Да ми казвам първа голяма дума, защото само и да почне пак. О, браво. Ето го. О, много ме изтрях върху слава. О, вижте и там пенис. Само че обърнат. Сори, че казах глупост, просто много изкефто и дето виждам. Природата на Майнкрафт. Какво е сътворила. О, шифта е важен. При толкова висока височина. И да, знам, че прозвуча странно висока височина. О, толкова ще ми стигне точно, може би. Като ги щупете с... И трябва да ми стигне. Честно казано, на мен не ми трябва толкова много. Трябва ми само за моста. О, стигат ми. Добре, тази платформичка обаче сега не ми се чупи. И може би ще се оставя винаги, защото не знам защо. Просто не ми се чупи. Добре. Бързо. Yes! Върнахме се от мисията си много успешно. Да видим за колко ще стигне. Оф! Верно бе, текчър пака му и различното. О, точно 12! Много са! Да мен ми трябваха най-много 5-6. Добре, за спауна, ако се сетя къде беше. Може да сложа там някоя сграда близо до спауна. Зареждай, бе. Какво става тук? Зарежда. Стоите, голяма работа. Добре, сега да видим. Тук моста... Мале, никакво време нямам. Бързо. И хора, дано да ви е харесал клипът, абонирайте се, давайте лайкове и да, чакайте, няма го спирам още. Трябва да ги сложа тез и то пред вас. Бързо. Добре. Ой, имам още малко време. Добре, така ще е. До селото ще сложа другият. Мисля да не е в клип, защото много ще е досадно, както и да е. Да, хора, както казах, да ме ви харесал клипът, абонирайте се, давайте лайкове и
Да, чао!